Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselam ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Vavnina projavana naše iman като държим уруч и когато поправяме нашите отношения с нашите околни около нас. Разбира се и отношенията ни с Аллах. Съвсем нормално и съвсем реално е да правим истигфар. Когато човек прави истигфар, е хубаво да си спомня и за греховете, които е правил. За да може наистина той да съжалява за това, което прави и да бъде искрен в своя истигфар. В темата за женитбата, която е много чувствителна в семействата, там, когато чуем от младежа, девойка или младеж, нали, момче или момиче, ако отворим тази тема и започне да казва, уф, сега става тема, за какво ми говорите за женитбата сега? Нали? Тук, ако кажем на някои от нашите братя по-малките, ще кажат, нали, сега ли е времето да говорим за женитбата? Нали? Това уф, всъщност, без да искаме, попада в онова уф, което казва Аллах джелю джелялюху, не им казвайте уф на кого? На родителите. Без да искаме, всъщност, ние младите казваме уф на родителите. Какво е това уф? Някой замислял ли се, какво е това уф, толкова кратко нещо? Това е една реакция, вътрешна реакция на дълбоко неприемане на ситуацията и на нещото. Дълбоко вътре. Уф. Значи нещо, което ми тежи много, много ми тежи. Понеже тази крачка е много голяма. И за семейството е много голямо. И за младежите е много голямо. Трябва да изчистим всички отношения в семейството. Ако някой се почувства така, че е дълбоко наренен в семейството, то колкото да са готови нещата за женитба, трябва да спре и да поправи всичките си отношения там. Защо? Защото това показва, че момчето или момичето е неспокойно в къщата. Това показва, че там има нерешени и натрупани проблеми в отношенията, което ще повлияе на бъдещия избор и решение за такава голяма крачка, която е много отговорна за по-нататъчното съществуване на човек. Защото всъщност човек, когато изгради добро семейство, той ще може да възпита и добри деца, а и още повече, той ще може да живее в този свят, който е всъщност създаден за изпитание. Ако в семейството той не е спокоен, няма как да получи сила, за да може да издържи на изпитанията, които идват отвън и разбира се и отвътре. Кои са основните отношения? Отношението между родители и деца и разбира се не трябва да забравяме. Отношение между съпруг и съпруга. Майката и бащата. Защо? Защото в този момент едните се чувстват потиснати, други се чувстват онеправдани. Има един дефицит на несправедливост, защото не са разбрани. Родителите пък мислят от тая позиция, че толкова време съм давал и съм ви отглеждал, и сега в един момент вие не ме слушате, не искате моето мнение. Всеки един има някаква истина. Но за да се решат проблемите, трябва да се говори. Трябва да си прощат хората там. Трябва да има възможност да се разяснят, за да може в един момент да получат благословението на родителите. Да получат хубавата дуа на родителите. В този процес е много важно да не забравяме още един фактор, който влияе. Фактора на шейтана.
Шейтана в този момент използва всички тези недостаци в нас, за да може да ги направи много големи, да направи така, че момичето, когато избира някой да се ожени, да бъде като някаква възможност да избяга от семейството. Защото досега то се е чувствало потиснато по някакъв начин, а момчето пък по същия начин да се освободи от оковите на родителите си, на бащата и майката, да бъде свободно, да живее някъде и да избяга. Това не е от признаците на ислямското семейство. Това не е индикация на тези хора, които върват по пътя на Аллах. Това не е индикация и не е знак на хората, които четат Коран и Керим и казват Ихдина Тарик аль-Мустаким. Тези, които следват пътя на Аллах. Защото Аллах иска от нас да бъдем щастливи и в семействата, и извън семействата. Тук е много важно да се разбере религията в нейната практическа страна. Колкото и да се кланяме, колкото и да идваме на теравих, ако нашите отношения в къщи не са добре, то има проблем с нас, сериозен проблем. Колкото и да четем, ако искаме да правим по 5 хатима в месец Рамазан, но не можем да кажем една сладка дума на човека, с който живеем, на децата ни. Децата ни чувстват, че са неразбрани и в един момент те търсят друго място. Тези хора няма да могат след това да се справят. И сега, когато идват при нас случаи, в които момиче е харесало момче и казва, направете ни никях. Баща ви къде е? Баща ни никога не сме се разбирали с него. Той не ни харесва нас. Ние искаме да направим никях. Ние искаме да вървим по исляма. За какъв ислям говорим? След като не може да се справят с родителя си. И какъв е този ислям, след като родителя не може да прояви разбиране към собственото си дете? Къде се къса тогава връзката? Или искаме автоматично да извикаме един ходжа, да извикаме един имам, направи ни никях, да бъде хелял нашата връзка? Не. Връзката не става хелял. Тя става разрешена да задоволите вашите плътски отношения. Но тя няма да е хелял в бъдеще в отношенията ви като съпруг и съпруга. Преди да направим тази голяма крачка, е необходимо всичките ни отношения в семейството да бъдат не идеални, но такива, в които никой да не се чувства ощетен. Нито несправедлив, нито пък угнетен. Защото ние следваме пратеника Мухаммед саллаллаху алейхи ва селям, който е изпратен рахметен лил алемин. И ако ние не сме рахма, не сме милост за нашите членове на семействата ни, как ще бъдем рахметен лил алемин? Ва саллаллаху аля сайдина Мухаммед ва аля алихи ва сахбихи аджмаин.